източва субсидията и той се крие от Киселова 10 дни, възниква въпроса, кой протектира на най-високо ниво в парламента да има пирамида. Това е въпросът. Аз съм го спасил да не го бият по коридорите, човешко отношение. Както и към тези хора преди 6 месеца. Аз бях много за влизането на партията, имаха 100 000 гласа. Разбира се, че трябва да са вътре. Те вътре нищо не правят. Това е друг въпрос. Тяхна работа какво правят? Но когато измамят хора, мамят, когато има сигнали за документни престъпления, за източване на субсидия, аз не мога да си мълча, независимо дали става въпрос за тях или за някой друг, защото съм обещал да бъда справедлив спрямо всички. Те казват, той ли ти е проблема? Не ми е проблема, той е проблема на хиляди семейства. Нашия имейл е задръстен от измамени хора от този... Виждам обаче, че помагате малко на правителството. Кой помага на трудни правителството? моменти, опитвате се така да разсеете малко вниманието и да го насочите към някакви други. Че всички проекти за решение в този парламент за удържавяване на Лукойл, за удържавяване на златните находища и предоговаряне на концесионни такси, за ЕРП сме ги вкарали от меч. Всички законопроекти срещу честните, срещу криминализиране на реката на хората от страна на разни лихвари, които ги хванаха в Пазарджик, тези фирми, които бият хората и ги тормозят. Защо не е ясно кои са тези фирми обаче? Вижте, така да кажа, там